Петя Иванова и Росица Иванова. Уважаеми зрители, уважаема публика, конкурсът за царица Роза има своята дълга история. История започнала преди 40 години. От тогава са минали поколения красавашки красавици, планини от емоции и човешки съдби. Но всички те са белязани с непреходността на красотата. Пред вас дефилират казанлъшки царици, които носят сърцето си по неотразим начин духа на Казанлък и неговите хора. Да аплодираме този невероятен исторически миг. Наравно с тях са и техните бъдещи последователки, най-малките красавици на град Казанлък. Трини царици Рози 2013. 21 прекрасни цветя от най-младата градина на Казанлък. Градината на вълшебното детство. Всички тези малки красавици, които на есен ще са първокласнички, са представителки на детските градини от община Казанлък. Красивата придворна свита на царица Роза са балерините към Народно читалище Възродена искра, град Казанлък с ръководител Алла Ангелова. Балетът танцов център Грация спечели световната купа в раздел формации от 9 до